Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги народни представители, уважаеми господа министри! Правя процедура за прегласуване. Тук става въпрос за 900 хил. Лв. Това е тема, която сме коментирали многократно. Става въпрос за манастира Зограф в Света гора. Моля ви, тук е момента патриотизма, честността и почтенността на хората да бъде потвърдена. Моля ви, правя процедура за прегласуване. Прегласуване, моля.